Радио Видин. Валери Цеков и Стела Антова са баща и дъщеря и от дълго време отглеждат пчели. Кандидатствали са за субсидия като биологични пчелари. Все още нямат яснота дали ще бъдат одобрени. Първата проверка от сертифициращата фирма е преминала успешно. Не са кандидатствали по националната програма по пчеларство заради изискването пчеларят да притежават до 100 кошера, а и не само заради това. И пак се уредиха търговците с лекарства. За субсидия ще дадат, ако си купиш лекарството им. Химията, ако си купиш. И тия плаки, къде са ги направили с мравчената киселина, една излиза лев и 20 на кошер. А при мен ми излиза по 10 стотинки. Това е. Струва ли си да ходя там да кандидатствам и да се занимавам една камара с това? Документи и после, да. Нали, да. Другото, което се уредили за рояци, за майки, за това. Поначало тази пчеларска програма е излишна. И производителите на кошери също трябва да печелят от някъде, нали? Да си съм съгласен, обаче знаеш какво става? Сега като имаш примерно 50 кошера или 100 кошера, искаш да кандидатстваш една година да си вземеш 50, за да подменваш от тия 100-те. Те те задължават, преди беше в рамките на 3 години да ги използваш по предназначение. Значи он е изгнил, не изгнил, стария, сменваш. Аз си взех 50 съндъка, дойде третата година, викат имаш 14 незаселени, викам, ще ги заселим, нали, ето ги, тук са. Да, ама трябва да ги заселиш, защото един вид, щом не са заселени, не са по предназначение. Готово. Ще ги заселим. Сега са направили така. Вземеш ли, нали, по принцип може да се вземе, ако имаш до 50 кошера, може да вземеш не повече отколко имаш кошери. Нали? Може да вземеш, ако имаш 30, ще вземеш 30 съндък, да подмениш или да увеличиш. Сега го казва така. Взимаш, какво вземеш, да го заселиш. По този начин те принуждават или да увеличиш бройката със собствена отводка, което ще натовари финансово това, защото няма да извадиш мед. Другия вариант е да идеш при майкопроизводителите и там търговците на отводки да ти продадат и да те убият с един рояк от 120 лева. И да си приберат пари. Те си прибират готовата апарат, на теб ти дават някаква субсидия, там 50-60%. Хубавото, че сега има заложено и за центрифуга да си купи човек по тази програма. Ама всичко в проект. За да се й помогнат, а и да намалят разходите си, от известно време пчеларите си произвеждат и майки. С това основно се е захванала Стела и обяснява колко важна е майката и кое е специфичното при отглеждането й. Баща ми ме накара, това беше преди 4 години, да започнем да си гледаме майки с цел да не купуваме. Трудно е с майките, обаче се справяме. Каква е спецификата там? Каква е тънкостта? Най-вече е добрата организация. Инвентара е много. Има много условия, нали, да се спазват добрите там хигиенни условия. При пренасенето на ларвите... Аз съм чела, че когато една майка се излюпи, тя изяжда ларвите на другите. Има някаква битка между майките. Следи се срока. На 10-я ден от пренасенето на ларвите се взимат маточниците от кошера отглеждач и се придават по оплодните съндъчета. Да може самостоятелно всяка майка да се оплоди, да стане вече готова за новото семейство. Има ли неоплодени майки? Какво се случва с тях? Много рядко се случва така някоя майка просто да не се оплоди. 1 на 100. Невидима оставам, тръгва си от мен любовта. Как да продължа, приказна измама, как дъжда в мен да спра.